Понякога родителите се чудят детска градина или време от дома. А какво ако има по-балансиран вариант? В нашата полудневна английска градина съчетаваме най-доброто и от двата свята. Приятелства, социализация и една наистина добра образователна програма. А след това децата се прибират в уюта на своя дом. Групичката ни е малка, само от 12 деца, което им дава пространство както физически, така и емоционално. А когато децата имат пространство, те са здрави и щастливи и съответно почти не боледуват. Знаем, тези неща се отразяват на цялото семейство. За децата се грижат двама учители. Страхотен педагог от България и артистичен учител от Англия, които чрез песнички, приказки и весели преживявания превръщат английския в езика на играта. Ако искате и вие да усетите магията на нашите програми, обадете ни се още сега и заповядайте на безплатно пробно посещение.